от баба ми, която това дете, страхотно, страхотно, защото от бабите тръгва обикновено. Те обаче трябва да носят и вината. И това почва някъде, примерно 60-та година, 61-та. 2-3 години в Пионерския дворец. Тогава най-добрият кръжок, един от малкото сигурно в България, беше в Пионерския дворец. Там преподаваше една учителка Карева, която доскоро беше жива. Тя се оказа преподавателката с най-дългия стаж. Над 50 години. Все тя беше. И там бях 2-3 години в Пионерския дворец. После, това мисля, че е така груба грешка. Грубата грешка, не отидох в гимназията, художествената, а в техникум керамика и стъкло. Беше времето на техникумите. Страшно. Автоматика, не знам какво. Всичко сигурна професия да взима, защото това трябва. Професия да се бачка. И не отидох в художествената гимназия. Стана, че ме изключиха, не само мене, доста хора, защото пушене, пиене, китари, Битълс, казарма, където трябва, в Грудово, черният триъгълник Елхово, Грудово, Звездец. И тук е много важният момент. Другите можеха да кандидатстват втората година в казармата. Вече имаха право да кандидатстват за учене. Аз не можех, защото нямам диплома. Трябваше да се върна, да си взема дипломата, да си издържа по математика изпита и тогава да кандидатствам. Другите, значи, можеха 70-та година да кандидатстват. Аз в най-добрия случай, така и стана, 71-та. От тогава започна по-сериозния филм. Но от една страна е много постно, от друга страна е много богато. Постно е, защото поради липса на академия, в която аз се борех да влеза почти едно десетилетие, можех да работя по обяви, примерно във вестник. Търси се художник, в скоби, който да хамалува. Това значи, да кажем, второ качество работа да върши. Мъпава рамки, рисува за малка заплата. Заплатите по това време бяха, значи, първата ми заплата, 71 година, когато започнах по обява в Балкан Турист, София. И след това заплатата в другото ателие, аранжорско, имаше такива ателиета аранжорски, които правеха витрините на безбройните магазини. Подреждаше се, проектираше се преди това, преди подреждането. Имаше си таван. Не можеше повече от 150 лева да взима такъв човек. Нещата станаха по-сериозни няколко години след това, 77-та, когато пак по обявление в вечерни новини, вестника, кандидатствах, 14 човека някъде бях кандидатствали, ме приеха, защото бях обещал в заявлението, че много ще хамалувам, в Централния студентски дом на културата. Тук на площад Народно събрание. Сегашния студентски дом, Национален студентски дом. Там имаше и кино. И това беше претекста те да имат художник, но злоупотребяваха с това. То беше към Комсомола и имаше много работа. Странична по фасадите, конкурси, музикални, ви казах, други неща. Работеше се много, но аз го използвах това положение за усъвършенстване. Някои от плакатите, които са тук, са от това време, 78 година, от студентския дом. Аз така извъртях нещата, че ги накарах съставите, които бяха към студентския дом, Танцов, Пантомима и други, да си направят плакати. От тези плакати в края на кращата аз имах кяр
защото може да участвам в изложби. Това беше зора. Да имам нещо отпечатано, за да мога тук, в Съюза, да участвам. С живопис не ми е минало през акъла да се занимавам. Поради простата причина, съвсем проста причина, че бях сигурен, че няма да мога да се прехранвам. Защото тя не е приложна. Не е писане на лозунги. На лозунг, от който можеш 40 лева да вземеш. Насочих се към писане на букви. И съм сигурен, че бях един от най-добрите в София. Примерно 5 човека, 10 да са били, то нямаше 10, които бяха добри на писането на ръка на букви и много се специализирах. Тогава и дума не ставаше за калиграфия, тая специалност се е появила много по-късно. Сега забелязах, че има в Академията калиграфия и щеше да бъде чудесно, ако я имаше на времето. Шрифтове, най-различни, шрифтова култура и с това се прехранвах, защото ме взимаха да правя текстове, плакати и така. Не ставаше дума за живопис. Просто не я отписах. Чат-пат много рядко съм рисувал. От 10 години само това правя. Дори да има годинки преди това, да кажем 2003 съм правил картинка за сватбата на едната племеница. 2004 бях в Германия при сина ми, взех си неща за рисуване, но си спомням, че снаха ми тогава ми рече: тата, ти що не рисуваш, бе? Което значи, че 2004 темпото не е било усилено още. 2006 се занимавах с бездомни кучета. За последно аз издавах 15 години списание за животни, което бях принуден 2006 да спра. Сам го издавах със собствени усилия, стиска много време и беше много популярно. Значи може да се смята, че 2007 започвам здраво, значи няма 10 години още. Така беше до сега. Има, не е разностилие, но два различни подхода. Един е рисуването експресивно, но така с класически приеми. Нещото, към което съзнателно или подсъзнателно ли съм тикан, е това, което е зад мен. Смесена техника, не знам дали се вижда, което беше и харесано от по-познавачите, тук забелязах на изложбата. Натам отиват нещата. По света отдавна се използват всякакви приеми. Рисува се на всичко, на всякакъв материал. Използвам принтове на мои работи, но не на цели работи, а на отсечки. Някаква частица от моя картина, която няма да съществува след това. Става дума за картината. Замазваме я, нещо друго рисувам върху нея. Остава само кадъра от тази отсечка. Ръбче някъде, ъгълче. Не ръбче, ъгълче от картината, което най-ми е харесало. Когато се повдигне по размер, оголеми се, става нещо много интересно. Не можеш да предположиш какво е. Това не можеш да се сетиш да го направиш, което се получава. И продължавам да работя отгоре, с акрилни бои или с маслени бои. И това има смисъл. За мен натам отиват нещата. Даже за мен е добре по никакъв друг начин да нарисувам, а само тази техника да използвам. Сега плаката почти не съществува. Според някои, като големите български плакатисти, Божидар Икономов, който почина съвсем наскоро, Божидар Йонов и други, плаката не съществува. Съществуват фотографии, на които се слага текст. Така е с билбордовете, така е с лепените плакати по колонките. Художественият плакат не съществува. Аз съм член на секция
графичен дизайн. Точно тая секция, която се занимава с плаката. С него започнаха нещата. Отношението ми към плаката ми помага и при живописта. За да си представя живописта като петно. Петно, което привлича погледа, което и плаката трябва да прави. Той просто трябва да е една мишена за погледа, веднага да се насочва погледа там. Подобно нещо трябва да се случва и с живописта. И надявам се, че се комбинират двете неща. С плакат сега много рядко се занимавам. Предстои тая есен поредното триенале на сценичния плакат. През 3 години международно с стотици плакати участват. На всички етажи на Шипка 6 се експонира. Участвам там. От време на време участвам в проявите, които са много рядко. Проявите, свързани с плаката в България, са много, много рядко. И всичко трябва да води, независимо от това какви образи има, дали са няколко, дали един, до едно кръгче, до една мишена на този формат. Стандартен, примерно 70 на 100. Плаката трябва да има виц. Така наречения виц, без него той е една илюстрация. Той е една илюстрация. Това, което днес се наблюдава, снимани планини и сложен един надпис. Няма го вица, няма го основното нещо. Първият ми плакат, който тук го няма, някъде съм го загубил, е правен в Балкан Турист 1971 година, 1971 година, за атракционни заведения. Дойде от казармата, вероятно, няма откъде да дойде, тъй като аз преди това не съм се занимавал с така типично приложна дейност. Там ми се наложи в последните месеци да съм художник, защото в поделение едно във Варна се уволнил художник. Свършил службата и търсят негов заместник. Сред стотици хора в моето поделение, аз вече бях трудовак, не бях в Грудово, сред стотици трудоваци само аз се оказвам с предмет рисуване, учил предмет рисуване. Взимат ме, закарват ме във Варна, казват, тук си художник на поделението и започва моята дейност. Плакати съм правил по-големи от тая стена зад гърба ми. Много по-големи, без никакви подръчни средства. Апарат за проектиране, никакви такива средства. И се справях. И изглежда тогава съм видял, че имам афинитет към това нещо и когато се върнах, вече знаех, че ще тръгна към плакат. Освен това, някаква комерциалност, вероятно ме е друсала. Казах ви, че беше ясно, че с живопис няма да се изкарват пари, няма да се прехранвам. С плаката това беше по-възможно. Общо взето и с него не стана, но така. Когато започнаха промените 89-90 година, аз мислех, че повече няма да се занимавам с реклама, най-общо казано. Нахлуха млади хора, с голема част от тях с чичовци, с батковци, които им дават от фирмите поръчките, те гушват поръчката, отиват в печатницата и така нататък, рекламни агенции. И всички колеги, почти всички са били издухани, вероятно, по това време от събитията. И аз тогава се хванах с издателска дейност. С животни, списания за животни и издаване на книги. Около
Вероятно около 20 заглавия съм създал, издал и са продадени почти, имам списък, почти 100 000 книги. 98 000 книги. Може да си представите, кажете на някой поет или все едно български писател, 98 000 книги продадени. Но хората още се интересуваха от кучета, бяха им интересни породи, ветеринарни съвети, да не се отпесвам на тая тема. Сега вече не се интересуват, сега чукват в интернет, прочитат 2-3 изречения и така. Та тогава спрях с така нареченото изкуство да се занимавам, но след 2006-та, когато спрях издателската дейност, се върнах към това нещо и го усилих. Усилих го така, както никога не е било усилвано и се надявам, че така ще продължи. Защото в пубертета аз си спомням само един път, като съм нарисувал нещо. Тогава въобще не съм седял да рисувам, както повечето хора правят и се усъвършенстват. Така беше, с музика се занимавах. Сега компенсирам. Това е проблем, върху който чат-пат се разсъждава. Слушам по медиите пренаситеността, безкрайно много магазинчета, голяма част от които са си едни другерии, в които само дето аспирин не се продава и кока-кола, и невъзможност за продажби. След започването на кризата 2009-2010, поне аз за мои неща наблюдавам, в някои така наречени галерии няма продажби. Няма продажби, могат безкрайно да се съдат картинките там, няма клиенти. И това с продажбите съм го оставил на заден план. На заден план, защото в България няма пазар и скоро няма и да има. Знам от колеги, които живеят в Париж, че там има същия проблем. И почти всички малки галерии са затворени, са фалирали. Един определен ден, мисля, че беше неделя, в шатри, палатки някъде се събират, изнасят си картинките и продават. Същата мизерия, каквато и тук. Това няма оправяне. Това няма оправяне, защото има пълно разминаване на парични възможности, освен това на качество на нещата, които се рисуват. Народа в последните години, десетилетия позалитна по възрожденски къщички, по сладникави, кичозни изпълнения, и това също трудно се лекува. Сериозни художници пък не искат да дават на места, които са без авторитет, галерийки, малки магазинчета. Положението е много тежко. Може да се каже, че никога не съм правил изложби, освен тази сега. 2 съм правил, едната преди точно 30 години, 86-та година, по задължение. Значи, имаше един клуб тук към Съюза на младите художници. Членуваш там и после има вероятност да те приемат в Съюза на художниците. И е хубаво да направиш изложба, ако можеш, когато излизаш на 35 години от клуба на младите художници, за да имаш актив за кандидатстването после. Аз това направих с един колега, 86-та година. Затова една малка изложба беше направена в Дома на киното. И едва преди 3 години в клуба на Витис в Кева на Раковска, на клуба на актьора, подредих неща в заведението вътре. Спокойно може да смятате, че изложби не съм правил. От тук, примерно, от тези неща, които са изложени, като подбера 15 работи, безцеремонно всички други ги отстранявам,
15 работи и към тях прибавям само неща, които много ми харесват, ще се обръщам към други галерии. Има галерии тук в София, продължавам с живописта. Казах ви, чат-пат участвам в конкурси, даже в карикатурни конкурси, в Италия имаше, в Словакия. Участвам, но живописта. И има шансове, усещам, че има шансове да пътя, по който съм тръгнал, да се доразвие и да бъде, нещата да бъдат интересни за хората, за повече хора.